За сега не. Трябва да видя как ще се възстановиш. Не мога да спра да пея и танцувам. Виж, Леон, преживя тежък инцидент. Здравето ти е на първо място, ясно ли е? Да, докторе. Добре, по-късно ще мина. Здравейте, не исках да ви прекъсвам, но видях... Не ни прекъсваш, заповядай. Благодаря, докторе. Чао. Чао. Как се чувстваш? Боли ли те някъде? Искаш ли да ти донеса нещо? Утре ще се прибера у дома. Утре? Утре? Утре. Не мога да повярвам. Иде ми да закрещи от радост, но тук не е много желателно. Извинете. Приятелю! Леон. Най-после да те видим. Много ни липсваше. Как си? Добре. Утре ще го изпишат. Наистина ли? Утре? Добре ли си, Андрес? Да, това е най-хубавата новина, която съм чувал. Внимателно. Полека, Андрес. Добре съм. Човек да не те изведе някъде. Ами, развълнувах се. Да, полека, внимателно.